Здравейте, фараони! Как сте? Как е положението? Добре дошли в моя канал. Аз съм Стас. И както виждате на вашите екрани, отново е време за драфт. Този път няма да има предизвикателство. Надявам се, че ще се падат карти, с които не съм играл, за да е по-интересно. Преди да започнем, ако се търсите игри на много ниски цени и не искате да чакате дискове, направо да получите код, да го активирате и да цъкате, можете да поръчате през първия линк в описанието, моя линк G2A, по този начин ми помагате и на мен, за което съм ви много благодарен. Има игри за компютър, Xbox, PlayStation, но винаги казвам, преди да поръчате, гледайте дали играта може да се активира в България. Ако и ще си поръчате нещо от Озон и искате да ви е по-ефтино, можете да използвате кодовете ми за отстъпка. Те са 2, 1 е Станислав 5, 5% отстъпка на всичко в сайта, без електроника. Става и за книгата ми Стани Про на FIFA 21, а другият е Станислав 3, 3% отстъпка на електроника. Също така можете да напишете в коментарите какво да е следващото драфт предизвикателство, а сега направо започваме. Айде! 4-3-3, 4-2-2, 4-4-1-1. Тук се чудя 4-3-3 или 4-3-2-2-2. Тази формация няма крила обаче. Айде, 4-3-3. Капитанът... има ли 91? 88 пейс, но вижте тази карта. Леле, 98 пейс. Има Мбапе отделно. Айде, тук ще вземем Имобиле. Малко по-различно да е. Отляво. Тук най-вероятно Пелегрини, да. Окей. Зелена връзка с Имобиле. Отдясно. Меси, но... Също така Салах, Силва. Добре, нямаме играч от Италия. Тук взимаме Меси, може би. Да, тук взимаме Меси. Тук Погба. Така. Нямаме играч от италианското първенство, но имаме Верати. Верати ли да взема? Или да взема играч за Кемистри с Меси? Парехо е 53 пес. Ай, ще взема Ерера. Добре. Тимо Лира, Александър Арнолд, но тук се чудя. Арнолд? Или 10, мисля, че 10 трябва да взема. И CDM пак от Испания. И ще стане супер. О, взимам 10. Тук взимам 10. Айде сега. CDM. От Испания. Ето, Каземиро. Добре. Окей, окей, окей. Взимаме Каземиро. И сега защитниците. Варан. Не. Като цяло няма от испанското първенство. Но. Тук ще вземем... Айде, този има с Каземиро. Може би сега от Испания. Да, Начо Фернандес. Взимаме го. И правя така. Добре, окей. Нямаме обаче от Испания. Тук ли съм най-вероятно, да. Лявбек, лявбек. Супер! И от Бразилия. Много добре. Айде сега, CDM. Италия, може би? Не. Тук имаме Погба. Или просто взема Фабиньо. Да, може би Фабиньо. Виждате, има връзки с централния защитник и левия бек. Пак няма от Испания. Добре. Какво става? Марсело! 75 пейс и от Бразилия. Има и Жорди Алба. Но не, не, тук взимам Марсело. Специалната му карта. Така. Много добре. Взимам Алекс Телес. И правим така. Окей. Сега. Йоренте. Обаче. трябва да го сложа в центъра. Знам, че позицията е дясно крило, но там сега е Меси. 4 кемистри. По-скоро Йоренте ще влезе след първата минута. Добре, няма значение общо взето. Ай, някаква икона. Не, човек, пака. Айде, евентуално, ако нещо трябва да променяме по отбора за кемистри. Или просто да взема Адама за супер съп. Не, взема Дама за супер съп. Шулц или Чич. Салах 90 и Чалхано го. Може би Салах за супер съп, както гледам. Да, взимаме Салах. Айде, някаква икона. Ройс, интересно. Ако взема вратаря, той ще има зелено кемистри с Начо. Ето, плюс 6. Точно така. Нищо 81 рейтнат. Кемистрито е важно. 94 кемистри до този момент, 86 рейтинг. Става за Имобиле. С 3 се вдига кемистрито. Аз може би ще го сменям след първата минута. И ще пускам Йоренте в центъра. Тук общо ето просто за... Не знам. Супер съп. Добре. И... Мале, видях Тилно Дир, обаче вратар. Като цяло даже не може да ни помогне с кемистрито. Тук взимам Мане за супер съп. Мане ще влиза след първата минута. Отляво. И в центъра на терена ще влиза Йоренте. Всъщност имаме и менеджер. Айде с менеджера да видим дали ще стане 100 кемистрито. Така...
Той става 99 с този. Това е отбора и както ви казах преди малко, Мане ще влиза след първата минута, ляво крило, а в центъра просто ще влиза Йоренте. Добре, 100 chemistry, 87 рейтинг, De Bruyne 92, икона в DC, но на мен не ми се падат икони. Окей, Обамеянг 90, Мане от ляво. Вау, какво спасяване. Мале. Късмет. О, добър пас сега за Имобиле. Имобиле. Мане. Меси ще скочи ли? Едва ли. Айде, давай. Не от най-бързите Меси, ама... Меси, спасяване. О, шанс за нашия опонент. Ще центрира, може би. Мале! Исках леко да върна към вратаря, знае какво ще направи. Пас сега за Мане. Мане е бърз. Какво беше това? О, грешка! Това трябва да е гол. 2-0. Супер. Това трябва да е 3-0. Не е 3-0. Късмет малко сега, но трябваше според мен да влезе първи удар. Той замеси. Ах, не се получи финта. Добре, знае какво ще направи. Окей. 4-0. По-скоро последната атака ще е за нашия опонент и това е гол, 4-1. Победа и е време за втория матч. 80 chemistry, 86 рейтинг, 86 inform Rashford, 91 Неймар, отново икона, Санети, Канте 88, Хари Кен 91, 92 Салах. Отново пас за Меси. Казимиро. Добре се обърнахме тук, обаче това трябва да е гол, малко късмет, 1-0. Шанс за нашия опонент, 1-1. Не, избързах. Късмет. Отново Мане. Мане, блокирана топка. Все още Мане. Мане, 3-1. Ще изведем ли сега Мане? По-скоро не. За малко да сгреши нашия опонент. Айде да е и то пас мина. Този мина. И тук сега. Окей. Мръднах вратаря. Йоренте. Леле, тук късмет. Тук много късмет. 4-1. И това ще е най-вероятно рейджкуит. Да видим. Всъщност не. Рейджкуит е, да. Рейджкуит. Добре, време за полуфинала. Отново икона. DSI 87. Също така 88. Варди 86. Вернер 91. Салах 88. Погба. Тилдер Ван Дайк. Това ще е гол. 1-0. Айде, Имобиле. 1-1. Шанс за Салах. 2-1. Имобиле, 2-2. Имаш ли засада? Не, 3-2. Добре, пас много за Мане. Много добър шанс. Мане, мале, само цели вратата, ще даде 4-2. Грешка. Много бърза нашия опонент, то пас за Меси. Отново грешка, само... Да, блокиран удар. Даже ще е от това. Това си беше 100% положение за гол. Имобиле сега. Имаше засада, нали? На Меси. Или... Нямаше ли засада? 4-2, окей. Добре, отнемаме. Обръщаме се, още един път. И още един път, блокирана топка, още един удар. Не. Засада. Това трябва да е засада на Салах, мисля. Не. Не, това дали ще е гол. 4-3. Ще изведем ли Мане? Точно това се случва. Мане! Мале! 5-3. Аз съм.
Имобиле. Не, и то пас не мина човек. И отново грешка. Айде, време вече да се възползваме от тия грешки. Меси. Уу, Меси само... Айде, де! Айде, мале, как минават тия пасове? Не знам, не знам, не знам. Уу. 5 на 4. Меси. Това трябва да е гол. 6 на 4. Добре, победа 6 на 4, време е за финала. 89 кемистри, 87 рейтинг, 89 мертен, 78 канте. Много странна камера между другото. Меси. Пасте за Имобиле. Имобиле. А, Имобиле! Шанс 1-0, малко късмет. Имобиле. Все още Имобиле. Мале колко играчи. Имобиле! Охо-хо! Какъв гол на Имобиле! 2 на 0! Let's go! Мане! Това... Охо! Това трябва да е 3 на 0! Ще има пас, ще има пас, ще има пас. Знаех си. Добри пасове и сега Мане тръгва. Това трябва да е 4 на 1. Мане? Мане, хо-хо, 4 на 1. Окей, победа 4 на 1, да видим наградите. Вижте отново и резултатите на вашите екрани и 3 победи с по 4 на 1. Първият матч, вторият матч и финала, а полуфинал 6 на 4. И да видим наградите. Айде, за спечелен драфт сега получаваме пак за 50 000 и голд пак. Добре, тук имам още един пак, но естествено започвам с голд пака. И най-вероятно няма да има локаут. Не се знае. Да видим се пак, да. Скипваме. Следващия пак. Не, и тук няма локаут. 83. И сега пак за 50 000. Мисля, че все още няма локаут този пак. Айде, отварям. Оставям джойстик и да видим. Време ли е за първия пак? А той е за първия локаут. Пак, да, локаут. Локаут, това е специална карта. Това е специална карта, Белгия. Мертенс ли ще е това? Мертенс. Ха, Мертенс от драфта, човек. 89 Мертенс. 90 пейс, 91 дрибъл. Колко струва? Колко струва Мертенс 89? Не просто локаут. 600 000 от Мертенс. Даже в момента Мертенс е 714 000 коинс. Вау! Преди да го пусна да си продава, нека да видим тази карта. 4 скилл, 4 уикфот, не мога повярвам. Наистина не мога повярвам. Напишете в коментарите какво мислите. Ха, 94 ускорение, 86 спринт спид, финишинг 93. Шот пар 89, лонгшот 90, agility 96, реакция 88, баланс 94, контрол в токта 91, дрибъл 90, стамина 82, ясно защо е толкова скъп. С това ще завърши видеото, надявам се, че ви е харесало. Все още не мога да повярвам, че пакнах 89 Мертенс и ще го продам за над 700 000 коинс. Ще видим отново съвсем скоро, чао чао!